Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как се преминава през Scratch and Sniff предизвикателството. Сценария, с който разполагаме, докато сме извършили пен тест, сме получили достъп до някаква система като Cyber User. Нашата цел е да използваме информацията, която имаме на десктопа, за да добием допълнителна информация за някакъв exploitable host, който след това ще трябва да експлойтнем, използвайки Metasploit модул и да получим флага. Информацията, с която разполагаме, сега да прочетеме. Hey Cyber, I intercepted this FTP transfer from the sysadmin to a file storage box he was using earlier. Both machines are gone now, but I think the last one is out there somewhere. Extract this report and see if you can use it some kind of way. Предполагаме, че има някакъв флаг в home директорията. Значи тук има някакъв интерцепнат FTP трансфер. Някакъв дъмп, който можем да ползваме. Трябва да видим сега какъв е той. Ще използваме Wireshark, за да го прочетеме и да извадим файла. Стартираме си Wireshark и зареждаме дъмпа. Сега ще филтрираме по FTP. Да, има тук трансфери. Някакъв трафик. Admin user, password admin, login successful. И е трансферирал OpenVAS Scan PDF. Я видим дали можем да го реконструираме този OpenVAS файл. Scan PDF. Да го извадим и да видим какво пише в него. Ще използваме Flow TCP Stream. Ето PDF. Сега ще го извадим да видим какъв е. Какво пише в него. Vulnerability, High Severity, 10.10.10, Xserver, ProFTPD, Possible Backdoor и други. Хоста ни е 192, 168, 130. И видим какви са ни задачите. How many vulnerabilities with severity of 10? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Значи 4 vulnerabilities. Сега ще използваме Metasploit, за да видим дали може да получим достъп до тази система и да извадим флага. Ще оголема малко бутките, за да се вижда по-добре. Така, преди да почваме да го експлойтваме, първо ще го сканираме да видим какви сервиси има на него. Можем да ползваме някой модул. Ще използваме Nmap. Ще извадим версиите на сервисите. Така. Виждаме, че имаме VSFTPD, OpenSSH, Telnet, Postfix, доста сервиси. В PDF-а видяхме, че FTP-то е уязвимо, значи ще пробваме с него. Сега ще потърсим дали има някой модул за VSFTPD, версия 2.3.4. Ето го, VSFTPD, версия 2.3.4, Backdoor Command Execution. Супер, точно това ще ползваме.
направо го зареждам. Тук не си иска само Target Host да посочим IP-то и порта. То си беше на порт 21, мисля, че. Да, на порт 21 си е, значи порта си остава така. Само ще заредим IP-то. И го пускаме. Ето, вътре сме. Ставаше въпрос, че е в Home директорията. Сега ще влезем в Home директорията. Ето имаме флаг. Вадиме флага. MSF Pound. Добре. MSF. И сме готови. Ето, решихме я. Ами, приятели, надявам се това видео да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, моля, харесвайте, коментирайте, споделяйте и ще се видим отново пак. Чао!